Пред вас господин Христо Бонев, който е почетен президент на клуба. Христо Кошарски, който е президент на клуба. Господин Чавдар Цветков, който е спортен директор. Господин Росен Курвев, който е член на управителния съвет. Както и Румен Ручев, който също е член на управителния съвет. Причината за пресконференцията е да дадем повече яснота около това, какво се случва в клуба. Нека първо да започнем с господин Крушарски. Заповядайте, господин Крушарски. Значи аз исках просто първо да ви благодаря, че се отзовахте на поканата и да сложим край на тази сага, която всеки интерпретира както си е, просто както на него го изнася. Значи в Локомотив няма напрежение. Това да го знаете добре. В Локомотив има проблем, който във всяко предприятие има възход и падение. Има проблеми и ние тия проблеми си ги решаваме леко по леко, без да нагнетяваме допълнително напрежение. Допълнителното напрежение се нагнетява от някои хора, които сега не знам за какво го правят. Тали за сензация. Значи, аз милион пъти съм го казал, пак ще ви го повторя. Ако искате да си говорим глупости, може да си ги говорим колкото искате. И до сега аз действително говоря глупости за хора, които могат да четат. И да разберат какво се крият за тия глупости. Сега днеска ще съм малко по-сериозен. И ще ви дам възможност да си поставите въпросите и аз ще бъда така изчерпателен, ако не ни стигне времето, мога да преспим и тук. Аз съм такъв човек, съм свикнал на 24 часов работен ден и издържа много. Предполагам, че всеки един ще даде това, което вас ви интересува. И от тук нататък информация ще получавате само от прес клуба на Локомотив Пловдив. От днес нататък в правилника вкарвам всеки играч, който даде интервю без разрешение, ще има съответните санкции. Както е навсякъде по света. Защото иначе се превръща в един говорилник, и всичко рефлектира после на терена. Имате думата за въпроси. Да. Господин Крушарски, каква е вашата истина за оставката на Илиян Илиев? Каква е моята истина? Истина. Вашата гледна точка за това. Значи, ако искате, ще ви разкажа как аз се свързах с Илиян и каква ни беше оговорката. Когато аз отидах да го покана Илян, ние се разбрахме за 5 минути и това всичките вие го знаете. Каквото е поискал от мен Илян, това го е получил. Това, че аз имах някои изцепки по вестниците, значи той малко се пообиди, но аз спрях да говоря. Значи, това не вярвам, че е повлияло на нашите, така, на неговите действия. Мисля, че значи, ако някой се опита мен да ме сложи на пангара, няма как, защото аз давам парите. Аз давам парите и аз поръчам музиката. Значи с Илиан оговорката ни беше. Докъде, каква е твоята цел? Моята цел е да влезем в Лига Европа. Окей, затова трябват пари. Или трябва ти гаде. Да. Каквото са поискали, ето го човека, който комуникираше по кореспонденцията с Илиан и парите за футболистите. Значи това, което е поискано от мен... Покажи кое е, защото... Ето, Румен Ручев. Румен Ручев. Значи, което е поискано от мен... Но... След това какво се случва вътре в събакалната, аз впоследствие си направих мое разследване и разбрах някои неща.
Значи това си остава за мене, това си остава за клуба затворено, но това е истината в отношенията ми с Силян. Аз със Силян съм говорил три пъти в реселата тая година. Не се имам никакви такива допирни точки и съм избягвал да влизам в съблекалната. Преди година влизах, казвах няколко приказки и излизах. Сега го направих също. Той ме помоли това да не го правя и аз не го правих. Аз си удържах на моето. Нека да допълна аз малко въпроса, защото е много важен. Преди да отиде господин Крушарски, той пропусна да каже, във Варна да преговаря с Илиян. Аз няколко дни подред го молих, тъй като Илиян беше мой футболист на национален отбор и познавах качествата му и като човек, и като треньор. И господин Крушарски с удоволствие отиде и е провел разговори. Какво са говорили, как са се договорили, не знам. Оттам нататък обаче, идвайки тука, той срещна пълна подкрепа от всеки един от нас, който е близо до отбора. И е пресконференция, ще стане след малко. Без нито един да му се меси в работата. Като човек и като треньор, той е жив човек, той си има и добрите, и лошите страни в треньорската си работа. Но аз мисля, че всеки, който е работил и е дал нещо за Локомотив, ние трябва да сме благодарни и да му благодарим. Раздялата стана в момента, в който той разбра, че даже аз погледах неговото изказване по телевизията, когато каза, че се е примирил, това значи, че той беше решил да се тръгне. Никой не го е изгонил от тук. Мисля, че това вече е минало. Никой не трябва да плюе и да се изразява отрицателно за Илиян. Трябва да му пожелаем да е жив и здрав и където отиде да има успехи. По това въпрос толкова. Ако може да кажете все пак според вас, защо напусна Илиян, защото така и да му споделихте. Причината, по която Илиян се тръгна и споменахте селекцията, господин Илиев с едно интервю към Силва ще каза, че някому се е бъркал с лекцията и такива неща е коментирал. Значи аз мисля, че този въпрос трябва да го зададете на него, защото в селекцията аз тук съм забранил, неговото желание беше да не се бърка никой в... Той просто като бяхме, ме попита, някой ще ми се бъркали в моята работа. Аз му казах, че ако само някой се набърка да ми каже, на следващия ден той, който се е набъркал, е излизал на бърка. Значи до мен такава информация не е стигнала. На Илиян в селекцията никой не се е бъркал. Той селекцията си напоискаха програма. Купих им програма, каква беше там, не знам, скаутови програма. Купих я. Поискаха това, имах. Поискаха какво ли, каквото са поискали, са го имали. Значи всичкото, което е нужно тук, е на място. Просто това си е негово решение, аз не мога да му съм в главата да разбера какво е мислил той. И защо се получиха тия последни такива действия. Значи видяхме. Аз няколко пъти им казвах преди време. Момчета, не дайте да подценявате да не се получи миналогодишния случай. Няколко пъти им го подсказвах. Защото ако си спомняте, миналата година, след една серия, победа над Левски, победа над Лудогорец, падане от Черноморе вкъщи, падане от Монтана вкъщи и една серия загуби. Това се случи и сега. Само, че Илиян не издържа. Значи, защо ми? Просто той не си изпълни към мен само това, което се бехме разбрали. Не съм опречил. Вчера мисля, че днеска ли се приключват документално нещата. Всичко е решено. Значи продължаваме нататък. И да разберете едно, Локомотив го е имало и ще го има. Пак ви казвам, достатъчно луд.